Продължим с следващата лекция. Широко разпространено клише е, че програмистите не обичат спорт и не спортуват, но нашият следващ лектор не само живее за да програмира, но също така обича спорта, най-вече футбола. От 2008 се занимава с C++ и сега ще ви разкаже за C++ на стероиди. Да, благодаря. Здравейте. Казвам се Николай Николов и сега ще ви разкажа за какво се случва в света на C++ последните години и какво ще се случи след следващите няколко години. Първо искам да питам колко от вас също се занимават с C++. Супер. А колко вече пишат на C++ 11? Добре. За да знам просто колко бързо да мина през първите слайдове, които са с представяне на езика, новостите всъщност. Искам да започна с този цитат, защото наистина напоследък вече наблюдавам се повече и повече хора, които твърдят, че са програмисти, но единството, което правят е да пишат много код, без да замислят всъщност какво се случва отзад този код, колко време ще изпълнява. Буквално съм виждал хора, които сметат, че щом на един ред, значи това е една инструкция, това ще стане мигновено и няма никакъв проблем. Независимо, че това нещо ще се създаде примерно отзад 30 обекта, които ще заделят памет, които след това ще се изпълняват и просто ще бъдат убити, само за да вземеш някакъв инт, който ти трябва за много малко време и който може да извлечеш по много по-лесен начин. Така, в физика C++ в един момент беше доста се забавило, просто седеше на още през 98-ма година, каквото се е приело и с този стандарт много-много време продължи да съществува, изостана спрямо останалите езици като нови възможности. През 2002 година се създават комитета, който започва да разработва новия стандарт. Той е кръстен C++ 0x, защото се очаква да излезе през първото десетилетие на 21 век, но в крайна сметка се забави и затова се казва вече C++ 11. През 2003 се създаден един bug fix, който в общи линии са фиксове по вътрешните библиотеки в STL и типове. Няма нищо, което да променя езика, да дава нови възможности. След което тези групи, които разработват някакви предложения и ги вкарат, след това голям комитет ги одобрява и така влизат в следващата стандарт на езика. Обсъждаха и създадоха C++ 11 стандарта, който е много голяма крачка напред, с страшно много новости, много възможни оптимизации и самия Бьярне Стрелстръп го определи като C++ на стероиди. След което веднага започна да се разработва и C++ 14, който в общи линии ще бъде нещо като bug fix на C++ 11. Тоест, в новите фичери, които са вкарани, това, което ни им харесва или са видяли, че може да бъде подобрено, ще бъде, но няма да има някакви нови и много странни възможности да се появят в език. Просто разширения. И стандарта вече 14 е публикуван, все още компилаторите не го поддържат или го поддържат, но не официално. Примерно GCC 5.2 може да бъде активиран да компилира C++ 14 код, но официално не е напълно завършен, може да има някакви проблеми. Примерно C++ 11 в GCC беше завършен чак в 5.0, което излезе миналата година. Очаква се с C++ 14 да бъде, мисля, че в GCC 6.0. Microsoft също много стабилно работят компилаторите им да поддържат новите стандарти. И те също върват напред, т.е. има неща, които влезат в компилатора и после чак влизат в стандарта. Това е с цел да може да се изтества от някаква група хора, че не възникват никакви проблеми с основно legacy код. След което вече започнаха да се разработката на C++ 17, която отново ще бъде голяма крачка напред. В нея има план да бъдат вкарани много нови неща. По-късно ще ви покажа какви са точните идеи. Но какво първо се появи ново в C++ 11? Това е възможността една променлива да бъде обявена от тип auto. Така, когато променливата
извиквате някаква функция, може просто да няма нужда да проверяте какъв е типа или да четете документацията какъв е този тип, защо, какво се връща. Просто пишете auto, променлива равно на тази функция и тя ви връща правилния тип. Тоест, компилатора сам може да изчисли какъв е типа спрямо експрешена, който има от другата страна на равното. Като естествено има много неща, които могат да станат, трябва да се внимава, защото не всеки път auto ще е това, което очаквате. Примерно Скот Майерс, новата му книга за ефекти в C++, има една цяла глава за това, какво връща и как работи auto. Хубавото на auto е, че не може да го използвате без да бъде инициализирана тази променлива. Тоест не може да напишете auto A, точка и запетая, и после да използвате тази променлива. Нали, компилатора не знае от какъв тип да я създаде, за това ще ви даде грешка. Така не може да се защитавате, че една променлива няма да бъде използвана без да е инициализирана. Това е най-хубавото на езика, на тази променлива, но наистина трябва да се внимава много с нея. В тъмплетни функции се използва страшно много всъщност, когато пишете, защото тогава или иначе не знаете типа, вместо на всеки да пишете те или някакви негови подтипове, просто се използва auto. Така че в който се занимава с тъмплети, много би му помогнал. И ако гледате тъмплетен код, ще я срещате много често. А в C++ 14 и още по-често. Другото, което вкараха в физика и което мисля, че го има вече в почти всички станали езици, са range-based циклите. Това ви позволява на даден контейнер, който има begin и end функции, да бъде извикан, като просто обявите една променлива, две точки, променлива от типа, която се съдържа в контейнера, две точки и контейнера, няма значение какъв е той, просто трябва да има begin, end. И да връщат, тези begin, end да връщат някакъв итератор, който може да му бъде прилагана операцията плюс-плюс и взимане на стойност. Така че ви може да се дефинирате собствени контейнери, класове, които просто трябва да могат да имат този интерфейс и ще бъде винаги, ще може да ги използвате. Също така, тук в пример съм показал как се използва с std initializer list, за да си направите една проста сума. Така че да, и с тях работи, както и с всеки останал тип. Другото, което е наистина много хубава функционалност, която вкарах, са ламбда изразите и ламбда функциите. Това ви позволява в даден момент да си създадете една функция, която реално няма име, която кепчерва някакъв вид променливи, които ви трябват в текущия скоп, които са видими, може да ги кепчернете и след това тя да бъде извикана с някакви параметри. Кепчерите са променливите, които са в квадратните скоби, а параметрите са, както на всяка останала функция, в кръглите скоби. Това се използва страшно много в STD algorithms, когато те искат някакъв предикат, така им се наричат параметрите основно, т.е. да връща някакво условие. Когато минавате през някакъв цикъл или през някакъв контейнер и искате да се приложи някаква операция, тези алгоритми там го изискват. Това е най-лесният начин. Винаги може да им създадете всъщност структура с функтор, нали, с оператор за стойност или някакъв друг. Или функция да подадете като указател, но просто ламбда функциите са наистина много по-полезни. Полезни, когато им свитнете с синтакси са четими. Единството, което трябва да се внимава с тях е, че те все пак, ако ги превърнете на auto, може да създадете все едно променлива от този тип. И тази променлива може да я върнете на някоя друга функция. Тогава трябва да се внимава с кепчерите, защото ако имате кепчер по референс на локална променлива, тя вече не е видима и ще се прецака паметта. Затова трябва да се внимава с тях. Има, в момента се поддържат два вида кепчери, по value и по reference. Reference е когато премерата сте обявили с ampersand, а когато е по value е просто същото име, когато има и променливата, тогава ще бъде копирана.
В C++ 14 има доста разширения. Тогава ще може да се обявявате свои променливи в тези кепчери. Тоест, променливата няма да е задължително да се казва както се казва извън ламбда функцията, а също така може да си добавите собствена променлива, която просто се инициализира с нещо в момента на кепчерване и също така ще може да се правят и мувове, тъй като по някой път просто ви трябва някакъв, примерно, голям контейнер, може да го който трябва да се изпълни само в тази функция, но вие може да го създадете отвън и да му дадете move, който ще го премести с цената на, примерно, копиране на 1-2 int или указателен, нищо повече. Ламбда функциите като цяло, ако някой иска да ги види по-близо какво представлява, това всъщност просто е съкратен вариант да си напишете една структура, която преравнява няколко свой мембъра на променливи от текущия скоп и си дефинира оператор с дадените параметри, които бъде извикано после. Това е, отзад това се генерира всъщност като код. Ако някой се опита да го гледа, изглежда доста странно в дебъг съобщенията, примерно в стека ще изглежда от сорта на нещо лямбда, точка 1, две точки, оператор или нещо такова излиза. Друго, което също много добавих физика и което е много полезно, е const expression-ите. Това ви позволява да дефинирате една функция, като ако я дефинирате като const expression или някакъв дори конструктор, каквото и да е, това казва на компилатора, ако всичко в него е викнато с параметри, които са константи, или друг const expression функции, тогава опитай се да го изпълниш още по време на компилацията. Т.е. изчисли отговора и там, където го използвам, просто замести с крайния отговор. Което е наистина полезно, особено в embedded устройства, когато имате някакви сложни сметки, които по принцип примерно правите на някакъв Excel или някъде сте си ги смятали, за да ги заместите с някакви магически константи буквално в кода. Така може да си го напишете, така че следващия човек, който иска да променя кода или ви дойде следващо устройство, в което нещо е малко променено, просто си замените началните стойности, той ще изчисли и ще ви го замести. Наскоро го тествах, наистина компилатора замества в асемблея, просто където има извикванията на функциите, накрая остават само константи. Тоест всички няма никакво викане, рънтайм на каквито и да е конструктори, на каквито и да е функции, нищо. Така че наистина доста много добре може да се оптимизират дадени функции. Също така функция, която е обявена за const expression, винаги може да се използва и с променливи. Тогава просто компютърът ще изпълни по време на, т.е. компютърът ще компилира кода и ще се изпълни рънтайм. Затова функции, особено когато са малки, е добре да са и смятате, че могат да ви вършат работа, ще бъдат използвани често с константни изрази, е добре да бъдат const expression-и. В C++ 11 има ограничение обаче за const expression-ите, че те могат да бъдат само функция, която просто прави една сметка, без цикли, без ифове, само някакъв израз. В C++ 14 това отпада, ще може вече вътре да имате свичове, ифове, въобще никаквото поддържа езика, компютъра ще трябва да може да го изпълнява и изчислява също така, друго ще за експрешените. Ами да, мисля, че е това за тях. Друго хубаво нещо, което вкарах в език, това е много на много малко хора според мен ще им се може да го използват, но е хубаво да се знае, че съществува са User Defined Literals. Това ви позволява буквално да дефинирате оператор, кавички, двойни кавички и някакъв литерал отзад. Когато това бъде добавено към към число, т.е. когато компютъра види някакви числа и след това долна черта литерал, той търси дали има такава функция за литерал и ще изпълни тази функция върху това число. Така е доста лесно да си създадете, особено в математически приложения, много ще има голямо
голяма полза от това. Могат да се създадат всякакви функции, които ви конвертират към някакви единици, в които ви работите отдолу. Но за програмиста е много по-ясно и за всеки друг, който чете кода ви, да пише примерно прибави една секунда, а не прибави 1 милион. Нещо си, което не знаеш какво. Но в C++ 14 ще добавят готови такива литерали, които ще могат да заместват основните в STD Chrono, основните типове, там наистина ще има, просто може да ще има вече, примерно, STD Thread Wait For, вътре пишеш едно S или 20 MS, нали, за милисекунди, няма значение това. Наистина кода става доста по-четим. Реално погледнато за мен, на мен ми се намагло да го използвам само веднъж. И то беше точно всъщност този пример, в който се превръщам килобайти и байти. Защото в кода трябваше просто да кода беше да се проверяват колко памет има в момента и там при разни трес-холдове трябваше да изкарам някакви съобщения и много по-четимо, отколкото някакви големи изрази да си пиша. Също така, освен че може да се връщат, може да връщате и собствени структури, т.е. примерно ще има литерари, които ще ви позволяват комплексни числа, т.е. с такъв литерал ще ви връща клас STD Complex, мисля, че беше стандартния клас. Друго, което вкарах в език, са псевдонимите. Въобще това е подобрен TypeDef. Но има различен синтаксис. Вече се казва using, тип, както искате да се казва, какво искате да е равно. Като и другото, което беше подобрено, е, че всъщност в TypeDef преди не можеше да се създавате шаблони. Шаблонен тип. А сега вече може, т.е. може един using също да бъде шаблон. Т.е. примерно, не сте сигурни какво искате да използвате в кода си, дали искате std vector или std list. Може да си кажете просто using container наравно на std, т.е. template t using std vector, примерно, и след това може да го замените там с list, а няма да се играете непрекъснато във вашия код навсякъде да минавате да го подменяте или дори с ваш собствен тип в даден момент. Като също е доста също полезно и в тъмплетите. Тъй като STL много-много разчита на тъмплети, на тъмплетни функции. В новия код, ако ви се налага да гледате на STL, ще го срещате много често. Друго, което вкараха и което е наистина вече и полезно и в runtime, е move семантиката. Това позволява вече да се дефинират move конструктори и move оператори. Това има така изглежда един move конструктор или оператор на синтаксиса. Като идеята е такава, че в даден момент в вашия код, примерно, вие си създавате една променлива, която единствената и цел е да бъде подадена на някаква функция, в която тя да използва. Тогава няма смисъл да я подавате по стойност или дори ако функцията всъщност иска да бъде подадена по стойност, защото тя ще я модифицира и така нататък, вие когато подадете трябва да се направи копия, което ако е, примерно, функцията изисква някакъв много голям масив или някакъв вид данни големи, това може да отнеме много време за копиране. Затова измислиха мува, който позволява, ако вашия тип е написан правилно, нали, се постарали, примерно, тези големи данни да са в някакъв указател или някакъв друг, да се създаде такъв move конструктор, който просто ще премести указателя от единия клас в другия клас, старията променлива стария клас вътре ще сочи към null, така че деструктора му няма да деструква нищо. Това е един от примера, нали, доста сложно да се схване в началото, трябва да се напишете няколко, за да видите какво става. Компилатора в общи линии може да види и разбира в кои случаи му трябва такъв move конструктор и в кои случаи трябва да използва копи конструктора си. Също важи и при assignment операторите. Просто когато
когато, примерно, функция извиква някаква друга функция, т.е. При извикването на функция, един от параметрите, който подавате, е викане на друга функция и там се връщат някакви обекти, то е този обект е от тип R-value, той няма... То е ясно, че няма да съществува извън на... Съществува там единствено и само за да бъде продадена следващата функция, тогава компилатор ще оптимизира и ще използва move семантиката вместо copy. Което, наистина, при големи класове е много полезно, при малки класове в някои случаи move дори може да бъде по-тежко, отколкото копието. Защото при move трябва да се погрижите и за стария клас, той вече да не сочи към нищо или да бъде оставен в стейт, в който ще бъде, ако деструктора му, когато бъде изпълнен, няма да повреди нищо. Това е условието. Наистина, не може просто да прехвърляте някакви неща и да го зарежете в стария клас също. Защото той след това получава към деструктора си и би ги унищожил. Другото, което бе въведено е stdmove. Това може да... тази функция в общи линии просто каства вашия тип към R-value. Това кара компилатора да използва move семантика вместо copy семантика. Реално нищо не се мести с нея. Нали, не е както memmove да копира една памет от едно място на друго. Просто каства към R-value. Така че това ще ви позволи нали, компилатора да го използва. Така, в някои случаи обаче компилатора доста се прави на много по-умен, отколкото е програмиста. И може да изчисли, че въобще не му трябва да прави всъщност никакви копия, никакви мувове, никакви... преравняване е нищо, защото той вижда, че типа в момента ще бъде просто, променевата просто ще бъде връщана извън функцията, както в този пример, примерно thingF връща просто стойността на thingT. В този случай, ако се опитаме, погледнем би трябвало при return-а да има едно копие или един move, но компилаторът може да го оптимизира това. Той вижда, че всъщност в тази функция се връща само една променлива и тази променлива съществува в цялата функция от началото до края. Затова той всъщност се изхитрява и я създава извън на функцията при извикването. Т.е. той създава, където е извикана функцията, той започва директно в паметта да пише в този обект, а не създава временен обект в стека на функцията. Затова в някои случаи това обаче не може да го постигне компилатор, ако вие решите, че ще оптимизирате и ще му кажете, ай тук ти направи move. Затова ви препоръчвам, когато се използват move или да не давате настойки на компилатора, той е доста добър в намирането на такива неща, които може да оптимизира, които програмистите не виждат. Или дори не мога да си замисля, че това става, защото въобще те понякога път се разгъват до някакви паралелни инструкции на... има, нали, very long instruction set, инструкциите, които могат да местят, примерно, по няколко инта или по някакви памети, така че компилаторът ще се възползва от тези неща, които вие и никой език отгоре не ви дава директен достъп до тях. Затова трябва да се внимава кога се използва. Не винаги move ще е най-оптималното нещо. Защото ако в тази функция вие бяхте казали return stdmove t, компилатора ще да е принуден да изпълни move операцията, тъй като той вече някой модифицира в функцията t, според него той не може да прецени какво има в stdmove и ще прекрати оптимизацията за return value. Също така, това е return value оптимизацията съществува доста време, обаче в C++ 11 вече официално е казано, че където може, компилатора трябва да изпълни, дори ако конструкторите и copy конструкторите или move конструкторите имат side effect. Тоест, ако вие, примерно, в тях си имате някакъв референс, някакъв каунтър, колко пъти съм бил извикан, който е някаква статична променлива и
той ще пренебрегне това нещо, няма да се изпълни този код, въпреки че той явно наистина е сайд ефект. И просто ще направи оптимизацията. Докато в старите версии би трябвало да инспектира, нали, вашия код и да разбере, че имате някакъв по-странен move конструктор. Или всъщност копи конструктор в старите версии на език. Друго, което добавиха, са уникалните умните указатели. Това ни позволява да пишете код, без вие да правите ръчно new, delete, malloc или free. Те ще се погрижат за това, така може да пишете наистина много по... да не мислите за динамичната памет и за нейното освобождаване, а да се съсредоточите върху алгоритма, който пишете. Реално погледнато, това са малки array класове, които просто обвиват вашия указател. STD Unique Pointer е точно такъв. Той просто обвива един указател от тип T, който сте му подали. И когато излезе от скопа в деструктора си, този указател бива заделен. Overheat е супер малък, просто буквално няколко инструкции. Затова смятам, че си струва да бъде използван когато може, а не да се грижите за вие за памета си. Освен ако не ви е много-много важно и последните 2-3 инструкции да изсиди от процесора. STD Unique Pointer също така не може да присвоявате да имате няколко копия на този pointer, той затова се казва Unique. Сигурен, че е само един и когато променевате излезе от извън памета, ще бъде извън скопа си, ще бъде унищожена и изтрита. Shared Pointer ви позволява да имате един указател, който може да има копия, може да го връщате на други функции, няколко части от кода ви едновременно да сочат към него. Той поддържа Reference Counter. За сега не е thread safe, така че ако се опитвате от няколко нишки да го използвате, ще трябва да си направите собствена синхронизация. В C++ 14 или 17 ще има и Atomic Shared Pointer и Unique Pointer, които ще бъдат вече traced safe. И STD Unique Pointer, той позволява да имате, да наблюдавате Shared Pointer, т.е. на вас не ви интересува този Shared Pointer да бъде жив, когато искате да го използвате, искате просто да знаете той наистина още съществува или не. Защото когато Shared Pointer Counter му стигне до 0, той ще бъде унищожен. А Unique Pointer просто сочи към този указател и проверява в момента дали той не е 0 или е. И ако не, нали, е още жив, може да го използвате. Това е, затова се казва weak, т.е. той не променя колко точно в момента части от вашия код се интересуват от обекта, от живота на обекта и не влияе на живота на обекта, а само на това следенето му. Shared Pointer и Weak Pointer обаче заради тези reference counter са и по-тежки. Тоест, когато създавате един указател към тип T, всъщност имате още няколко променливи, които се създават. Също така може да се дефинира и ваш собствен деструктор. Той винаги се копира и с неговия код седи също вътре в структурата, така че STD Shared Pointer може да стане доста голям тип спрямо вашите изисквания, затова той е и по-бавен. Взимането на указателя, събирането на указателя, т.е. работата с този указател може да ви забави системата, ако наистина гоните голям перформанс. Искам да покажа и няколко примери. Има хора, които просто решават, че нали, аз всичко ще направя с STD Unique Pointer, Shared Pointer, всичко ще бъде перфектно, така няма да имам никаква заковед на памет и започват да ги използват прекалено много. Примерно имате една функция, която тя просто иска да получи указател към някакъв тип, да свърши някаква работа с него и да си продължи работата, приложението. Тоест, тази функция не взима под внимание, тоест, не променя живота на обекта, няма да го изстреля нещо такова. Тогава няма смисъл да използвате STD Unique Pointer, защото иначе тогава функцията ви трябва да преместите pointer вътре с move през параметър, след което да го върнете обратно, за да може другия код да продължи да работи с тази променлива.
Виждал съм такъв код, има наистина хора, които смятат, че така е по-добре. Другия вариант е, решават, че буквално могат да използват shared pointer за това, защо не. Създават се една променлива, използва се по някаква причина, вдава се една функция, там reference counter и се вдига, всичко се свършва, излиза от функцията, reference counter намалява, излиза от скопа и трябва да се бъде убита. Защо ви е за това наистина цял shared pointer? С всичко, което носи след себе си. Той само за да избегнете някакъв постранен синтакс на функцията. Затова в общи линии и стандартния комитет имат и такива идеи. Когато една функция поема просто pointer, това означава, че тази функция не се замесва с неговия живот. Тя няма да премести обекта, няма да го убие, няма нищо да му направи, просто ще го използва. Идеята ми е, както все едно имаме, когато имаме const, казваме, аз няма да го променям, така имаме, приемали се чист прост указател, то тогава функцията не се бърка с живота му. В бъдещите версии имат идея това да бъде вкарано в синтактични тулове, които да могат, или дори компилатора да ви каже, абе човек, ти тук изтриваш чист указател, нали, това ще бъде някаква опция, която вие си включвате. Ако вашия код искате да спазва такива права, ти казва, внимавай какво правиш в момента, защото друг може да очаква, че ти не пипеш обекта. Също друго много интересно нещо, в което вкараха, са вариационните тъмплейти. Това ви позволява да имате тъмплейт, който има променлив брой аргументи. В общи линии, освен ако ми пишете някакъв супер дженерик код, който за някакви библиотеки, това много рядко може да ви се наложи да се използва. Те са доста голяма тема е това всъщност, така че нямам време да ви разказвам така сега. Който иска може да прочете, има доста лекции в YouTube, също така на Андрей Александреско, който е основният човек, който седи за вариационните тъмплейти. Като той ги използва основно, за да си правят, защото работи за Facebook, правят някаква система, която да оптимизира just-in-time компилатора за PHP, който в момента мисля, че работи около 7 пъти по-бързо от стандартния. Защото на тях им трябва за някакви много огромни данни, нали, които трябва да обработват във Facebook, и те са предпочели C++ с тези тъмплейти, създават, генерират на всякакви странни типове данни, нали, за да могат да ги използват. И то мене са доста интересни лекции и той самия доста интересно ги разказва. Така че препоръчвам, който се интересува, може да ги види. Но доста са объркващи, доста време отнема да разберете какво иска да направи, защото се използват доста такива не много известни възможности на компютъра. Так, какво да очакваме в C++ 17, който ще се очаква да излезе през 17-та, надявам се, че ще успеят да стигнат, да успеят наистина тогава да го изкарат. Едно от нещата, които искат да вкарат, е концепциите. Това ще са вид част от тъмплейтите и от STL-а, а също така ще може и вие да създадете такива тъмплейти. Идеята е, че това е някакъв cost expression функция или някакъв вид тъмплейт, който връща true или false. И вече имате наименована концепция, т.е. имате, пример, концепция copy assignable. Вашия тип трябва да може да прави да има copy assignable оператор. Или input итератор. Това означава, че този тип трябва да може да се държи като итератор, който има събиране, плюс-плюс операция, взимане на стойност, взимане на указател и още няколко типа. Още няколко идеи. Идеята е, че това нещо ще помогне много за когато програмирате и ви изкарат съобщения с тъмплейти. Няма да ви изкарва вече един огромен списък с аз не успя да го замеся, защото тук имаме нещо заради този тъмплейт. Примерно не съвпадна заради един параметър, тук не съвпадна заради два параметра или този параметър се различава другия. Тогава нали, излизат огромни, то реално е кол стека на компилатора в момента. Това се сплюва и въобще ни е поне няколко страници съобщение. Просто сега ще започнем вече да изкарваме съобщението. Твоя тип не е еди коя си концепция.
Основните концепции ще бъдат дефинирани, ще ги има в документацията на STL-а, така че като ви изкарва вашия тип не е еди какъв си, просто влизате, проверявате какви условия вашия тип трябва да използва. Много по-чисто от хиляди редове код, които плюе компилатора. Модули, това е доста интересна идея, която в момента е предложена от Microsoft основно. Visual Studio 2015 Update, едно или нещо такова беше, го поддържа като някакъв допълнителен екстеншън. Идеята на модулите е въобще не да стане като Java или нещо, като Python ще има. Да, просто импорт, модул, искат с това да намалят времето за компилация. Тоест, те модули все едно ще са готови като библиотека, подобно на библиотека, нещо такова, а не както сега инклуда, просто пъха всичко, целият файл, който инклудвате, той просто бъде, компилатора просто го взима и го слага при останалия код. Модулите трябва просто да вкарват, ще вказват, като напишете импорт или кой си модул, той ще ви вкарва просто няколко нови типа, които са експортирани от този модул. И вие ще може да ги използвате. Няма да има някакви такива странни идеи, като примерно в някой хедър, който използвате, е вдигнат някакъв макрос на true и вие случайно го ползвате и установявате, че има същия макрос, примерно същото име или нещо такова. В момента тези проблеми, които в момента съществуват, това трябва да ги реши. За сега обаче не са сигурни дали ще успеят да го вкарат в C++17, защото основно Microsoft в момента дават, натискат за това нещо, те имат вече готово решение. Тъй като Microsoft напоследък нещо много се засилиха отново да свършат на C++, не знам как им стоят нещата с .NET, но в C++ стандартния комитет, който измисля стандарт в момента, много хора са от Microsoft. Компилаторите им отново започнаха да предлагат някакви фичери, които другите ги нямат, само и само да могат те после да бъдат вкарани в езика, защото основно в език влизат такива неща. Или някой от компилаторите започва да вкарва нещо, хрумва му, вкарват го, хората почват да го използват, виждат, че е добре, върши работа и след това решават да го сложат в езика, а другия вариант е, че някои неща бъдат от Boost. В момента Boost в общи линии играе нещо като тест на STL-а. Тоест, нещо седи в Boost, използва се известно време, пак вижда, че върши работа, доизчистват проблеми и го вкарат в STL. Така бяха вкарани STD Thread, са вкарали в C++ 11, вкараха Regular Expression-ите, в които съм спробал просто където в един код ми бяха дали, в който просто пише Boost Regex, където сложите, просто заменете Boost Namespace с STL и всичко работи, апито едно към едно. Затова в следващите версии на език ще вкарат още неща от Boost. В C++ 17 имат идея да вкарат Boost File System. Така че ще имате абстрактна работа с файла система. Тоест, да кажем, че ще може да ви помогне да пишете по-мултиплатформни приложения на C++, които не се интересуват сега. Ще може примерно да ги питате, дай ми Home директорията, без да ви интересува дали това е в Linux Home вашето име или беше C User в новите версии на Windows. И също така работа с мрежи, която е базирана на Boost ASIO. Тъй като не работя много с Boost, не мога да ви кажа в момента какво има в тази библиотека, но който го използва, да знае, че в бъдеще ще го има и в C++. Така че ви препоръчвам да не използвате, както много често се прави, някъде някой пише Using Namespace Boost. Защото когато сложите новата версия на езика и тръгнете компилирате този код, той вече не знае какво да използва. Дали STL или Boost. Тоест, ако сте написали Using Namespace Boost и Using Namespace STD, защото някого не му се пише от STD String, то в един момент ще стане много весело в кода ви, защото ще трябва да споменавате откъде точно искате тази промяна, този тип да ви идва. Дали от Boost или от STL. Друго нещо, което започнаха съвсем тази година беше предложено от стандартния комитет е да се създадат guidelines, които да могат да ви напътстват как да пишете код.
те в момента ще бъдат съхранени в GitHub на този адрес. И огромен MD файл е в момента. В началото стартира с 350 съвета. Само от Бярни и Хъб Сътър, който е основния разработчик на Visual Studio. В момента, за около месец и нещо, вече има 91 контрибютора и непрекъснато създават още и още. Много нови правила се създават, аз опитах да ги чета. В общи линии те непрекъснато променят някакви, добавят нови, затова не стават много за четене, а идеята им не е да бъдат четени. Идеята е в даден момент да се създаде, дори вече Microsoft се започнали, или самия компилатор да има такъв мод, в който да може да прочне да ги проверява, или друг статичен тул, който да може да мине през тях, да провери за тези правила дали вашия код ги спазва, което ще му позволи да бъде много по-сигурен още преди въобще да сте почнали да го дебъгвате, тествате или въобще... Още на ниво компилация вашия код ще е сигурно, че част от бъговете ще бъдат хванати. С тези настройки беше създадена и Guideline Support Library-то. Това в момента представляват в общи линии три хедера. Един се казва GSLH и още два за други два типа, които се препоръчват от комитета да бъдат използвани във вашия код за улеснение. Някои от тях не добавят никакъв overhead, просто трябва да бъдат с тях, става по-четим кода. Общини, възможните типове са това в момента. Имате Span и String Span, които в общини са някакъв рапър около масив. Наскоро добавих N-мерен масив, преди това типа се казваше просто ArrayView и обхващаше просто един array. В момента вече може някакви N-мерни array, до 4-5 мерни ари имат в теста си. И String Span в общини пък е около string или char звезда. Идеята е, че на много места просто ви трябва нещо, което трябва да подавате string и размера му, или искат в една функция, или пък тогава трябва да го рапнете около, ако не искате да имате два параметра, то тогава трябва да го рапнете около std string, който винаги в конструктора си прави копия на чар звездата, стринка, с който сте го инициализирали, което не винаги е оптимално, в някои случаи няма нужда. И тогава може да се използва string span. Той просто ще бъде, ако функцията ви приема string span и подадете string, тя се може да рапне std стринка, може, ако ви подадете някакъв чар масив, нали, константа, която вие сте написали, тя ще рапне около него и тогава всъщност вътре си пази само един указател плюс размера. Тя изчислява размера в момента и го запазва. Като също това става заради това, че всъщност са константи и това е темплет, всъщност всичко това става в pre-compile time. Типът ще се погрижи, че всички операции, които после правите вътре в функцията за взимане на с квадратни скоби, примерно, такова, няма никой от тях да излезе извън размера на структурата, която е подадена отгоре. Ако разбира се, подадена константа при някаква променлива, мисля, че ще има вероятно, има възможност, която на юни тест още да бъде да се извъртат няколко теста, които ще хванат всички останали проблеми. Има готов юни тест в репозиторито. Not null е пак такъв много малък тип, който урапва един указател и просто вие трябва да го инициализирате задължително с указател от някакъв тип. Не може да му подадете нула или null pointer. И след това не може да го занулите по никакъв начин, освен ако чрез неговия деструктор. Така се гарантира, че няма нужда да правите във всяка функция, на която подавате надолу този указател, да проверяте, ама аз сега нали не съм null pointer. Тъй като по някои стандарти записане на C++ се изисква винаги да проверявате всички входящи параметри, особено указателите, дали не са null. Примерно по Missler Rules, която е за Automotive Industry, или GSF, която е за самолети. И Mars Rover също го пишат на него. И Owner е просто един алиас, който
ако не искате да имате смарт поинтери, но искате да имате някакъв начин, в който да проверяте, да казвате една функция, използва този указател, просто само го използва или му променя лайфтайма, то тогава функцията ви приема owner, ако нали, ще променя, т.е. става се едно собственик на този указател, тя може да прави вече каквото иска с него. Ами, всъщност това е, мисля, че... Да, това е. За съжаление, няма да имаме време за въпроси, но ако искате да попитате нещо Николай или си поговорите с него, той ще бъде някъде навън след тази лекция. Преди да излезете в почивка, няколко напомнение. В 16 часа в камерната зала ще има лайтнинг токове. Долу има дъска, ако желаете да се запишете. Също така, обядът днес е от 12.45 до 2. Като отново има няколко заведения, в които можете да ползвате намаление с своите гривнички. Едното е Варштайнер на улица Стефан Караджа, там намалението 15%, Кева на Раковски добила 10% и джипето на улица Гурко отново 10%. Благодаря, нека да изпратим Николай с аплодисменти. Ако има наистина въпроси, мисля, че цял ден съм тука. Може да задавате.